Днес ще правим диагностика на Audi S8 Plus 2016 година, 605 коня. За целта ще използваме най-новото устройство на ThinKar BD6, което може да закупите през нашия сайт, за който оставям линк в коментарите. Нека да започваме. В кутийката ще намерите ръководство за това как се използва устройството, също и книжка с код за активация и сериен номер на устройството. След като сме вкарали диагностиката в OBD2 порта, даваме на контакт и отваряме мобилното приложение, след което натискаме да направи диагностика на цялата автомобилна система и се свързваме чрез Bluetooth. Отнема малко време, докато се изтегли софтуерът. И ето